Бяха смайлове и това е компютърът ми. Искам да го покажа, за да го видите. Днес около 4-5 часа, може би, ще кача нов клип. Другия понеделник и вторник ще започвам друга игра. Тая няма да изпира поредицата и да нея ще правя. И така. С това искам да кажа, че имам две игри, които не са това, знаете, от компютъра.